Пътувай с без багаж и кредитни карти от ОББ. Добре дошли на остров Бали. Нямаме търпение да ви разведем наоколо. Бали е само един от 17 560 острова на индонезийския архипелаг. Знае се, че 11 000 от тях са ненаселени. Ако трябва да посещавате по един остров на ден, ще се завърнете от дома след повече от 30 години, 1 месец и 17 дни. Езикът, който балийците говорят вкъщи, е балийски, но официалният език, който се учи в училище, е Бахаса, Индонезия. С 245 милиона население, страната е четвърта по населеност в света. На остров Бали живеят малко над 3 милиона души. По дължина острова достига 150 км, а на широчина е едва 70 км. Балийците имат своя уникална религия и култура, точно както и свой език. Те са едни от най-приятелски настроените хора и се радват, когато посетителите се интересуват от тяхната култура и традиции. Имаме голяма слабост към остров Бали. Поредното ни пътуване до тук е посветено на Санди Мурти, местно бойно изкуство, намиращо все повече последователи по света. Ще бъдем гости на учителя Тура. Преди много години присъствахме на тренировки и демонстрации на подобна школа на остров Ява. Тогава си тръгнахме с много въпроси, които не престанаха да ни вълнуват в годините. И ето, че имаме шанса да се запознаем с един уважаван балиец, човек, който предава безценно знание на своите ученици. Ще прекараме няколко дни на острова и ще надникнем зад мистиката на Санди Мурти. Надяваме се да успеем, защото това бойно изкуство е обвито в тайнственост. Докато дойде моментът за среща с групата от Санди Мурти, решаваме да се поразходим из Денпасар, столица и най-населен град на индонезийския остров Бали. Денпасар е световно известна туристическа дестинация. Името си получава от словосъчетанието на думите Ден, означаваща север, и Пасар, означаваща пазар. Балийците са много любопитни, но в добрия смисъл на думата. Не се очудвайте, ако ви спират по улиците и ви заговарят. Ако чуете фразата «Малкемана», това е нещо като «как си», без задължително да се очаква отговор. Често балийците отговарят с «Макан ангин», което означава «ям вятъра». Нещо като нашето «взимам малко свеж въздух». Бали е извор на странности, необичайни ритуали, нрави и събития. Тук имат 4 начина да поздравяват някого, според часа. Винаги се започва с саламат. Сутрин добавяш паги. От 11 до 14 часа добавяш сиянг, след обед соре и вечер малам. Има 2 начина да кажеш довиждане. Този, който не си тръгва, казва саламат джалан. Безопасно пътуване. А този, който тръгва, саламат тингал. Остани с добро. Ето по този традиционен начин хората предлагат храна. Уличната храна се продава навсякъде и изобщо не е скъпа. За около $1 може да си вземеш 10 ето такива шишчета и картоф, който е в бамбукови листа. То е вид картоф, защото те имат много видове картофи, нали? Не е това, което ние познаваме като картоф. Нарязват ти го, съответно взимаш си от тези шишчета, които могат да бъдат пилешко, могат да бъдат риба. Миришат божествено, между другото. Всичко това е с подправки техни, местни. Тяхното лютиво не е това, което ние познаваме като лютиво. От тези чушки се прави сос. Соса също, ето виждате го, може да включва и паста от фастъци. Изобщо микс от много билки е всъщност тяхната подправка. Това, което прави балийската храна толкова специфична и различна. Is this chicken or fish? Chicken? Fish? Окей. Само като минаваш покрай тях и веднага огладняваш. Време ми е за обяд на мен. Но айде първо да се разходим и след това ще се върнем да хапнем.
Научаваме бързо най-важните фрази. Наманя си япа. Как ти е името? Дари Мана. Откъде идваш? Това е балийския календар, който заслужава много по-специално внимание, защото е различен. Виждате колона от 5, редица от 7. 5 по 7, 35 дни има в техния месец. По този календар те изчисляват кога да правят церемониите си, ритуалите си, кога да си посадят ориза. Изобщо това е нещо, което трябва специално да ни бъде обяснено от някой, който знае какъв е всъщност принципа на създаване на този календар. Дано някой от свещениците да може да ни обясни. Той ще може със сигурност. Въпросът е дали ще има кой да ни преведе в подробности това, което ще ни разкаже. Бали не случайно се нарича островът на боговете. Тук срещаме не просто великолепна, щедра природа, красота неописуема с думи, но за балийските хинду земята принадлежи на редица богове, на духовете и предците. И всички те са много взискателни. Дали са назаем земята на хората, но в замяна очакват хората да поддържат баланса на живота върху тази земя. Балийците виждат нещата последния начин. Земята е огромна топка, почиваща си на гърба на гигантска костенурка, наричана Бедаланг. Ние, хората, обитаваме, според балийците, средната част, която ни е дадена назаем и където демоните са свободни да идват и да правят поразии. За да изпълнят мисията си, балийците трябва да почитат не само боговете, но и демоните, които непрекъснато се промъкват наоколо. И всичките те са толкова много, че хората на Бали имат изключително много работа. Балийците се грижат много внимателно за храмовете. Тъй като климатът е много влажен, трябва често да се правят реконструкции. Местните твърдят, че един храм просъществува колкото един човешки живот. Днес се използват червени тухли и цимент в южната част на острова и вулканични камъни на север. Ставаме свидетели на невероятна фотосесия. Точно като по поръчка за нашето любопитство се появяват млади мъж и жена, облечени в сватбени традиционни балийски дрехи. Цветовете са ярки, почти огнени в блясъка на златните шевици. Гримът и прическите са издържани до последния детайл. Имената на балийците заслужават специално внимание. Хората в семейството нямат обща фамилия. Всъщност, изобщо нямат фамилни имена. Родителите са тези, които решават какво персонално последно име да дадат на децата си, но задължително чакат 3 месеца, за да опознаят личността на детето си, преди да му дадат името. На някои деца се дава име според начина, по който изглеждат. Някой може да се казва ябълка, защото е много дебел. Името може да се даде и според обстоятелствата, при които е родено детето, или според качествата, които искат то да притежава. Има имена като добър, чисто сърце, много умен, нежна натура и така нататък. Това обаче се отнася за последните имена. Изборът тук е голям, за разлика от първите имена, които балийците традиционно носят. Според реда на раждане в семейството има само 4 групи с имена, повечето от които могат да се използват и за момчета, и за момичета. Първородно дете може да се казва само Лаян или Путо, а ако е момче – Геде. Второто дете ще бъде Маде или Кадек, третото Ньоман или Команг, а четвъртото Кетут. Забавното е, че в едно семейство може да има по няколко души с едно и също първо име. Представете си какво е било, когато в семействата са се раждали по 7-8 деца. За да разпознаваш лесно дали е име на момче или момиче, си има и друг начин. Пред име на момиче се поставя Ни, а И пред име на момче. Вече може да изчислим как бихме се казвали, ако се бяхме родили на Бали. Животът на общността е много задружен и всеки е готов да помогне с каквото може на другите. Пътуването из острова става с градски транспорт, или така наречените бемос. Това са мини-ванове, които свързват селата и винаги са претъпкани. Те са икономични, но непредсказуеми като график. Има и автобуси, много по-комфортни и по-скъпи. За цяло семейство излиза по-скъпо да си купи билети за автобуса, отколкото да си наеме кола. За да се стигне до другите острови, се ползват фериботи и самолети. Най-вече за придвижването из Бали
се използват малки мотоциклети или скутери. Наричат ги бебек, което на индонезийски означава пате. Докато свикнеш на гледката как цялото семейство се е покачило на мотоциклета, доста често се стряскаш, очаквайки някой да падне в движение. На Бали има два сезона – сух и дъждовен. На крайбрежието може да се ходи по сандали през цялата година. Но не е така на върха на свещения вулкан Агунг. Неговите 3031 метра височина почти достигат небето според балийците и това го прави близък до боговете. През зимата там е студено. От другата страна на Бали имат много микроклимати. Често можеш да видиш как вали на едно място, например над главата ти, а на 2-3 крачки от теб грее слънце. Отправяме се към музея на Бали, където са изложени балийско изкуство и история. Музеят е построен в стила на балийските къщи. Има 4 основни сгради, всяка с различно предназначение. Това е музея, в който може да се види какво всъщност представляват техните ритуали, правенето на дарове. Ето, например, Чили. Чили е жена. Това е женска фигура с много широко лице. Обикновено то е изрисувано по начин, по който да се отбележи, да е видно, че е жена. Тя е задължително с много големи обици. Чили. Тялото също е изрисувано, изобразено е, ръцете, виждате, но краката не е задължително да се показват. Не се виждат краката. Чили е много популярна тук. Вижте по колко начини може да бъде изобразена. Може да бъде направена от палмови листа, може да бъде направена от дърво, може да бъде направена от камък, от каквото се сетите. Бижута много се изработват. Ето, например, как изглежда техния символ на плодородието. На много места в храмовете ще видим тези статуи. Всяка една от тях си има определено значение. Много от статуите са на основните богове, но има и такива, които закрилят съответното семейство или съответния човек. Може да има специално обособено място за тази статуя, която пази този човек или този дом, или е наречена за нещо специфично в семейството. На много места има ето такива линга, наречените. Това е фалос всъщност и се изобразява чрез него бог Шива, който всъщност управлява живота, защитения живот и смъртта. Ето пример за такава статуя линга. Всички артистични дейности, като танци, рисуване и музика, правят боговете щастливи. Това обяснява защо балийците развиват своите таланти толкова усърдно. Почти всеки балиец се отдал на някое изкуство. За да почитат боговете си, балийците създават много красиви декорации от листата на палмовите дървета, както и различни други дарове. И това се прави всеки ден. Сред боговете Брахма е пазителят на движещите се метални обекти, като моторите и колите. Не е учудващо това да срещаш по пътя си коли, целите декорирани с симпатични дарове, както и свещеник, който ги ръси със светена вода. Има си ден на маските и куклите, ден на книгите и предметите, свързани с знанието, или денят на богинята Сарасвати. На този ден не се чете и учи. Имат ден на дърветата. В южната част на острова балийците ги обличат с традиционни одежди и символично ги удрят с брадва, за да видят боговете, че са почетени с това символично жертвоприношение. Какво представлява балийския хиндуизъм? В началото на Бали са имали по-примитивна религия. Почитали земята и предците. Около 8 век балийските принцове довели от Индия висши свещеници, представители на двете религии – хинду и будизъм. От тогава техните учения се възприемат изцяло Бали. Така се възприемат за върховни божества – Вишну, пазителят, Брахма, създателят и Шива, разрушителят, както и техните съпруги. Тези хинду богове са много комплицирани, всеки един от тях се появява в няколко форми, понякога положителни, понякога отрицателни. Балийците вярват, че всички неща във Вселената са свързани. Във всичко има две сили – положителна и отрицателна. Така макрокосмосът, Вселената,
е създадена от 3 части. Едната е негативната и това е светът на демоните. Другата е неутрална. Тя принадлежи на човека. И последната, най-висшата, е положителна и свещена. Това е домът на боговете. Всеки трябва да изпълни своята част от задължение в общността, като така допринася за глобалния баланс, което е по-важно от личностните желания. На входа на всяко село балийците издигат високи скулптурни конструкции, симетрични от двете страни на пътя. Това са канди бентарс. От векове тези необичайни порти се използват в храмовете, за да разграничат входа към свещена територия. Преди влизането в храма, задължително трябва да си вържеш на кръста ето такъв пояс. Това е смисъла на свещеното, на божественото и е връзката между божествения свят и земния. Затова те слагат едни тюрбани, ето тези тюрбани на главите си. Този тюрбан символизира връзката с божествения свят. Поясът е това, което трябва да ни балансира. Това е настоящето. За да бъдем в хармония, това всъщност е символа на обединяващия елемент. А саронгите, които те носят вързани, мъжете, задължително имат един висящ малко по-дълъг край, като ето този край може да видите тук в дизайна на този мъж. Тази тъкан, този саронг, всъщност свързва човек с земята. Божественото в тюрбана, връзката с земята в саронга, който опира в земята и пояса, който всъщност обединява тези два свята и ни държи в хармония. Да не забравяме, че сме на острова на боговете и навсякъде, където и да отидете на Бали, ще видите храмове. Има поне по 3 във всяко селище, по едно за всеки бог. В центъра на селото е храма, посветен на Брахма, Създателят. В посоката на вулканите е посветеният на Вишну, чийто символ са водите, идващи от планината. А в обратна посока, близо до гробището, е храмът на Шива, Разрушителят и рециклатор на душите. Балийците строят храмове и в полетата. Близо до извори, всяка къща има свой собствен храм. Най-важни са храмовете в планините. На входа на всеки храм ще откриете една много смешна фигура на Раксаса, мил демон, който е много закрилящ. Окукорените му очи и гримасничещо лице трябва да разубеждават другите демони, истинските, да влизат. Облечен е в поленк, черно-белия плат. Вътре в храма обаче статуите са облечени в по-светли цветове. Балийските храмове нямат покриви, така че боговете и предците могат лесно да влизат, когато ги поканят за церемониите. 3 са частите на храма. Най-свещената е с посока към вулкана. Нарича се Джеруан. Тук хората се молят и тук са свещените олтари. Падунго Каранг. Пред вас е Падунго Каранг. Така тук наричат храма, който е пазителя на дома, на сградата. Няма значение какво се строи на Бали, започва винаги с Падунго Каранг. Това е пазител, смисъл, божеството, което те закриля от всичко зло, от всичко лошо. Тук в случая са го облекли с този десен бяло и черно. Чадърчето е в бяло и черно, той изразява хармонията. Има други храмове, на които ще видим бели чадъри, жълти чадъри. Те символизират слънцето и луната. Задължително жълтия чадър винаги е над белия. Слънцето е над луната. Това, което дава особеното очарование на тези сгради, навсякъде, храмове и къщи традиционни, е мъхът, който пониква върху тухлите. Вижте, навсякъде стените са в оранжево и това приятно зелено, което дискретно покрива, виждате, това според мен е бетон. И всичко оживява и някак си просто е живо. Ето, вижте, навсякъде. В основите, по стените, по колоните, навсякъде този мъх прави цвета в картинката. Запознаваме се с Тора. Той е един вечно усмихнат човек. Колкото и да си напрегнат, забързан или оплашен, в момента, в който видиш очите му, усещаш спокойствие.
Сякаш знае как да ти предаде хармония и чувство за сигурност. Поканени сме в дома му, близо край Ден Пасар. След края на работния ден, тук ще се съберат неговите ученици и ще присъстваме на тренировка на Санди Мурти. Запознаваме се с съпругата на Тора, която всички тук наричат Ибо, което в превод означава мамо. Валери Михаил и Хепи, дъщеричката на Тора, се сприятеляват в мига, в който се виждат. Сякаш са се познавали десетки животи преди този. Колко прекрасно би било всички хора да сме толкова открити един към друг, както децата. Къщата на Ибо и Тора е типичен балийски дом. Правилата за строеж се спазват поколение наред и всяко нещо си има мястото и обяснението за него. Докато чакаме да се съберат учениците на Тора, започваме да задаваме въпроси. Сякаш учителят забелязва нашето недоверие и веднага ни дава пример за възможностите на човек, открил, че зад материята има и друго. Както си почива на беседката в двора, Тора изведнъж покрива ръката си с малки пчели. Те кацат и отлитат, пак кацат, без да го ожилят, без да избръмчат дори. Чудим се какво точно е това. Тора извика пчелите. Те го кацат, бяха го накацали доста. Каза, че използва силите си в момента. Те ползват върху ръцете му и тялото му, без да го хапят. Всички останали ученици, които седят наоколо, ми направи впечатление, че няма нито една пчела върху тях. Много странно. И го попитах защо така се получава. Той извика Валери. Виж сега как накара пчелите да накацат по Валери. Това е странно много. И само си пълзят, нали не те хапят, Валери? Също. Не. Дай. Виж сега колко дойдоха още и по краката му, и по ръцете му. А обикновено тези пчели хапели доста така, сериозно. Сложил ти е вибрация и затова идват всъщност пчелите при тебе. И не могат да те охапят. Виж колко са мънички в сравнение с нашите пчелички. И как стана сега това на... Many more. Can you tell the Next. the bees? Can you tell the bees to come on my hand? Can you? Huh? Is it okay? Asli wartawan ini soalnya rasa ininya tuh besar. Ама нинден caranya ya don nawang makanan. Виж как кацат една по една. Забелязваш ли? 3, 4. Преди да ми подаде ръка и преди да ми предаде вибрациите, както казва той, изобщо не кацаха никакви пчели. А сега си кацат, идват си. А Валери, ти наистина имаш супер много. Целият кошер е при тебе. О, имам още. От тази страна има много накацали. Усмихвайки се топло, Тора ни демонстрира как пчеличките могат да отидат натам, на където ги насочи. Как го прави? Виждаме само резултатът от нещо, което отново не можем да си обясним с познанията, които имаме за света. Тръгнаха ли се? Тръгнаха си, да. Предстои ни едно от най-невероятните пътувания. Магия или древно знание е Санди Мурти. Страхът ли ще наделее и ще гледаме отстрани? Или любопитството, което води човечеството напред в знанието, съзиданието и новите, непознати, паралелни светове? Без багаж по стъпките на Санди Мурти. Нямаме търпение да ви разкажем. Пътувай с без багаж и кредитни карти от ОББ. Можете. Без багаж. Нямаме търпение да ви разкажем. Аре да има друго. Още един ли? Без багаж. Нямаме търпение да ви разкажем. 3 за щастие. Без багаж. Нямаме търпение да ви разкажем.
Добре. Не може да ги макне, дори не се издухват. Направи ли ти нещо, за да си ходят? Голяма. Искаш ли да си ходят? Добре, защо не дойдат сега при тебе, не мога да разбера. Защо не те налазят тебе, не налазят тези хора?